Здравейте на всички от YouTube канала ми, здравейте на всички бъдещи ютубъри или тиктокъри. Ще ви покажа как да си направите видеа с изкуствен интелект и да почвате да печелите от YouTube пари, също така и да придобивате известност в тиктока. Как ще го направим това? С помощта на две платформи, или да кажа и две приложения. Ще направим това всичко. Първо ще използваме ChatGPT и второ ето този сайт или приложение, за да направим видеа с изкуствен интелект. Тоест, нужно ни е само да напишем текста тук и всичко останало да ни направи самото приложение и да ни направи едно много хубаво видео. Ето така, по този начин, без да се трудите. Знам, че много хора искат да разберат в YouTube как се печелят пари, също така наистина дали са реални тези печалби. Аз ще ви покажа по време на това видео всичко, абсолютно всичко. Знам, че има и много талантливи хора в България, но никой не се е захванал до сега да се занимава с ютубърството. Нека да ви покажа един от моите канали в YouTube и печалбите ми. Сега, нека да преминем към канала. Като виждате, канала в момента генерира за месеца около 32 500 гледания, както виждате. И за този месец ни се очертава само от единия канал да печелиме $25, което ще рече, че наистина е малко, защото имам доста много канали, които наистина трябва да ги следя и да ги развивам и да направя видеа за всеки един канал. Но ще ви покажа сега тук и за старите месеци, само от този канал, колко пари съм получавал. Например, за януари месец $27,51, за декември $37,29, а по-старите наистина са доста повече, защото зимния период не ми остана много време, за да гледам, за да обърна внимание на каналите си. Сега, нека да видим, че тук ще видите на всеки 1000 гледания ще получаваме по $2,52, а общия ми приход тук е $305. Сами мога да ви го покажа. Сега, нека да преминем към приложението, което ще ви покажа. Първо ви казах, ще ни е нужно ChatGPT-то. Ползваме ChatGPT и, например, си измисляме някаква тема, по която ще искаме да направим видеото. Например, аз избрах смъртоносни животни. Не, мисля, че топ змиите. Вижте се, коя е най-отровната змия в света. Разберете истина. И поисках да ми напише един текст тук. Написа ми текста и сигурно и 10 най-отровни змии дали пише тук. Сега, копирам това всичко от тук. Това го правя на английски. Вие можете да го напишете и на български език. Нищо не ви пречи. Идвате тук на приложението. Поставяте на това поленце Paste. Сега, един път натискаме на Generate и чакаме. Сега, всичко, абсолютно всичко ще ни направи това приложение, само че само един път може да направите на безплатното Generate. Още веднъж натискам на Generate, ще ви покажа как можете да го направите това. И тук, например, Next. Сега, тук избираме глас. The sun rises in the east and sets in the west. This simple fact. Ако искате женски In the глас, heart of the city, тук имам и женски глас. In the kitchen, the aroma of freshly baked bread filled the Например, air. избирате The loaves were golden този. brown and crusty on the Даваме outside and напред. soft and warm on Сега the ще ви inside. покажа абсолютно всичко как ще стане без никакви усилия. Сега, тук за някои, за да избереме някои, трябва ни да купиме от месечните пакети или от годишните.
Сега, аз ви показвам безплатната версия. Сега тук избрахме Default и дадахме напред. Сега ще изчакаме малко. Ето вижте, змиите се приготвят в момента. Много бързо става. Точно за 25-30 секунди ще ни е готово видеото. Абсолютно каквото пишете тук, това ви прави приложението. Процесинг ще изчакаме още малко. Може да отнеме от 1 до 2 минути. Сега, друго, ако ви интересува или ако ви е било от полза видеото, моля, харесвайте видеото ми, също така и чакам вашите коментари. Ако имате някакви затруднения, ако имате някакви въпроси, също така можете да ми зададете. Сега, мисля, че видеото е готово като шортс видео. Натискаме един път да видим как е станал нашето видео. Сега, също така от тук можете да добавите надписи на български, музика, други гласове, всичко. Тук има Play Download, но ние ще изчакаме малко да ни се покаже видеото тук. Видеото е 50 секунди, както виждате, отговаря на условията на шортса в YouTube. Сега изчакваме малко, защото има много програми отворени и са доста тежки едните. Затова от време на време получаваме и забивания. Вижте, което не ми харесва тук, също така и може да изтъркате. Ето това ни е направил нашето приложение. Вижте, отровните змии тук са дадени и нека да изгледаме и видеото. Snakes evoke fascination and fear, but which snake truly reigns as the most venomous? Meet the inland taipan, known as the fierce snake. This creature holds the title for a jaw-dropping reason. Just one bite contains enough venom to kill over 100 adult humans. Imagine that power packed into a single strike. Found in the arid regions of Australia, this snake is elusive and shy, making encounters rare. But the inland taipan isn't alone in the deadly snake category. The Belcher's sea snake is another contender, lurking in the ocean with its potent venom. Then there's the eastern brown snake, infamous in Australia for its aggressive nature and lethal bite. Изглежда доста добре, даже е супер за мене. Ако искате да добавите нещо от вас, тук можете да напишете или да махнете нещо. Сега, стила на надписа може да изберете. Ето от тук. Може да си ги смените както искате, но за мене това си е супер избраното от самото приложение. Тук също можете да видите всичките надписи. Ако искате да промените нещо, може да си промените. А от тук може да добавите и музика. Тези музики са свободни, така че може да се ползват. Нямат авторски права. Много слабо чувам музиката. Да видим следващата. Не. Тук има и такава. Ей, тук да видим. Ето тази е добре. Например, избираме тази. Not forget the black mamba, renowned for its speed and deadly venom. Here's a shocking fact. The venom of the inland taipan is... Става супер. Много готино видео стана. В момента аудиото се добавя, както виждате. Зависи колко да е силно музиката. Това е достатъчно. Да. И
натискаме на Play Download, както виждате, и Save първо Save, след което ще видиме. Да, вече го запазихме. Безплатно дава ли ни? Май по един път трябваше да ни дава и пакетите да ви покажа през това време. Сега, първия пакет ни дава 20 видеа на месец да направиме срещу $20, 20 видеа на месец. И видеята, направени чрез това приложение, наистина се гледат в YouTube много. Ако сте ютубър или искате да станете, наистина можете да избиете тези суми много по-лесно с помощта на това приложение. Ако на годишен план преминете, значи отстъпката ви е доста по-голяма. Тук годишно $300, а тук годишно $168, както виждате. Сега, нека да видим това видео. Аз дали ще мога да го сваля изобщо. По принцип, по едно видео си даваше без пари, само да не съм се възползвал аз от това. Единствено, ако съм се възползвал, тогава вече няма да имам възможността. Но видяхте колко хубави видеа стават. Наистина видеята са прекрасни. Единствено, което остава е да си изберете вашия подходящ план и да почвате и вие да създавате вашите творения. Така че приключваме с това видео тук. Както ви казах, ако ви е било от полза, моля, лайквайте, ударете по един палец на видеята ми. И така, желая ви хубав ден. За сега приключваме с това видео тук и чао от мен.